Вейте, добре дошли в първия епизод на вашите декове и може би 42-и епизод, мисля, на Clash Royale. За днеска имаме вашите декове, както казах, но преди да пристъпим с дека, който ще играем за днес, искам да ви кажа, че следващия дек, който искам да ми кажете, е да е някой с Lumberjack, понеже ми се падна в предния епизод. Ако не видяхте, направих 9 от 9 победи на чаленджа, отворих Legendary Chest, там може да го видите повторение на клипа, ако не сте го гледали. И да започваме с дека на Mombasa BG. Mombasa BG исках дек с Bowler, или както наричам аз Boiler. И дека е Bowler, Graveyard, Poison, Baby Dragon, Electro Wizard, Tornado, 3 скелетчета и Knight. Имам доста карти за апгрейдване, така че да започваме. Rip Gold с 60 000 ще остана много малко. Между другото имам лог в Chest, но аз имам лог, така че няма намерение да го купувам. Така, апгрейд. Бойлер! Даже между другото лога ми е второ ниво, нали? Точно така, да. Имам два пъти ми се е падал лог. Така, мисля, че ще мога директно пето ниво да го направим. Да, ще мога пето ниво бойлера да стане. Супер, риб злато. Пето ниво бойлер. Найт. И скелечета. Войнесна ми свършиха парите. Риб! Каре, аз затова си ги пазя парите да гледам карти. Не да си купувам толкова карти, не съм си купил от супер много време от това. Имах едно спарки един път, ме не го взех. Останаха и много малко карти, които нямам. Така, Момбоса какво ми каза за дека? Каза ми следното нещо. Пускам Найта или Бойлера отзад и когато стигнат и кулата почне да бие по тях, пускам Graveyard-а и Poison-а. Това е главно тактиката, която трябва да ползвам. Да видим дали този дек ще работи. А, имам и Giant Chest! Имам Giant Chest! Да видим какво на Giant Chest-а. Gold. Wizard. Прилепи. Барбарианчета, супер, мога да ги апгрейдам тях. И хил, 48 хила, това не е никак малко. Така, да започваме битката. Надявам се този дек да работи. Опа, на грешта, такова съм. Люл. Каре. Не, нема кеф, ще трябва да го оправя. Ще трябва да го оправя, защото не видя, че съм на грешното нещо. О, готов. Така. Тази помпа не ми харесва там. Тази помпа изобщо не ми харесва. Така. Този трябва да на... Що е много издържлив, бе? Аре, още малко. Не, ще стигна до базата, значи. Тук ще трябва да играем Торнадото, защото... Много демидж ми направи този човек. Глед. Моята кула също много демидж взе. Окей. 600. Събираме за... Тук може да сложим Poison-а. Защото ще е полезен срещу тя. Е, много бързичко е. Сега. Не трябваш да сламам Poison-а. Рип. Рип кула. Не, няма да е рип кулата. Макар ще трябваш да оставя май да ме щупи, защото така ли ще я щупи кулата. Нямам никаква... Такова нямам. Кула, с която да се защитавам от... От тоя маняк, но... Ще е трудно. Той ще е пледен. А, добре е. Той е предварително го щупи, супер. Тук ще трябва да играем Bowler. И евентуално да се събера за Торнадо. Назад! Окей. Всичко е наред. Искам сега аз да пусна от тая страна Graveyard. И Poison. Да видим дали ще... Той ще бъде Electro Wizard. Абе, бийте го е. Ай, сега в атака. Това горе ще трябва да го скруша. Добре, те ще го скрушат. Макса. Няма да го скрушите. Уопс. Загубих играта. По най-тъпия начин, бързо Poison. По най-тъпия начин загубих играта. О,
мислех си, че ще бутна там. Трябваше да пусна поезда на първият поезда, да го пуснах тук там горе. Добре, да видим какво ще стане сега, Да видим какво ще стане. Играем също курсат, така. Добре. Пускаме Baby Dragon от заря, той е така да лети. Така, добре. Припада е мой, какво правиш бе? Какво правиш бе, отворко? Грейвярч, бързо! О, кеф има! Как се защитава с това против... Окей. Рип кулата на пича. Директно електроидър искам да атакувам. Макар че не беше добра идея, мисля. Не, всичко е окей. Няма нужда от притеснение никакво. Те няма да ударят най-вероятно. Или ще ударим път. Добре, как си яха тутам, е? Две... Те нали би да ме забързан... това. Хода като дигат левеле. Окей. Това се взе демидж. Ще пуснем Baby Драконче. Ще му атакувам главно, главната кула. Не, много избърза дракончето. Събираме за... Така, то сега ще ми направи голяма атака, но... Добре, не успя да ме удари. Искам да си имам за дефенс неща. Тунг, тунг, тунг. Искам да рекна отляво. Найт. А да не съм вчерашен, брато. Моето момче. Много ме радва, като се мисли за играч. Не си играш, брато. Лявата ти кула заминава. Poison. Окей, ще му дадем дясната кула. А лявата, колко ден ще прави? 200. Един poison, така. Ожен poison и... Защо там биш, бе, човеко? Ай, един такова да удари, само е до там играта. Лошо! Айде, Лудър! Аре, поезда на ечал, момче! Спечелихме. Добре, спечелихме. Окей. Първа победа. Добре. Доволно. Продължаваме напред. Той го излугахме. Hog Mountain Grand срещу Alpha Royal Empire. Доста интересен е дека, с който играят. За сигурност. Така. Отзаря Baby Драконче. И Боулер. Само интересно, ако пусна poison, ето е така да решим ефект. Той също бая демидж направи, бе. Стига, бе, брат. Много е, човек. Как може толкова много демидж, бе, брат, то? 600, друго той е на 400 негот. Добре, това го бутнах. Скелетчетата да пазят. Ха-ха, нищо няма направи клас. Чудесно.
Даже тук е възможно да направя известно количество демидж. Ето е така. Не! Това не беше добра идея също. Много бързо ми го убиха дракона. Правя някакви грешки се още много мерзки. Гледай сега. Дум един. Дум две. Окей, аз ще пусна боулер. Мое пето, негово е трето ниво. Ху-ху-ху-ху-ху. Смислих, че атакуваш от тази страна, брат, не си познал. Бай-бай. И сега поизана. Поизана тук ще направи много демидж на миниите, на сградата и на всичко. Гледай какво става. Доволно. Това е на много малко живот. Poison. И сега, ако направи гревярче, това умира. Добре. Не, не се познава моят човек. Ще ги тупите тако се, стига бе. Съдън дед, моето момче. Трябваше да я чакам и Poison да мога да сложа. Не. Упс. А, спечелих, супер. Супер, супер, още една победа. Добре сме. Така, просто той е Frost, той е Ice Wizard, да няма толкова време какво да направи. Така, да видим дали ще направим още една победа с този дек. Следим за 10-та арена, за сигурност. Забелявам, че Poison е невероятно силна карта. Този е проблемен. Не, този Узърт не е познал. Този Узърт... Не, Узърт ме е такъв, Найт. Дарк Принц. Знам му името. Този пък. Говорех, защото гледах за Уизарда и говоря за тоя горе и става ни грешки. И после ме дидо, защо го решиш така, бе, брато? Добре, бе, дали тази ще спечелим? 200... 200... 200... Чиста работа. Стана 600. Боулер. Мэджик. Това ма заболя. Това се заминава 100%, няма как да се замине. Бунк. Ай, този да умре. Ще съм доволен. Този да умре тука. Добре, там да умре, не е край на света. Ще пусне обаче... Рейдж. Който не е никак проблем. Защото аз директно пускам... Зап! Бунк, бунк, бунк. В смисъл, че ще направя някаква шесталика. Ха-ха, докараме го другия, браво, човек. Ти си цар, човек. Ти си цар просто, брато. Нямаш равен. А то с моя самаха просто нагоре. Така, 1200. Бей го този!
Ще го бутнат! Лошо! Това трябваше да е моя игра! Трябваше да го бутат! Какво се случи? Така... Ожен! Удар! А, бил го това е човек! Лоша работа. Много лошо убиво! Спри го! Фак! Тая трябваше... Виж, на най-тъпата загуба на света. Правим последна, хора. Правим последна. Тая трябваше да е моя... Последна игра. Последна. Последна, стой, дек. Не е никак лош. Интересен ме. Последна игра. Така. Трябва също от пататот, патапочинчик, патапончинк. Отбив го този. Какво си мисли, бе? Де, колко ден ще направи с един такъв? Ти не си жив, бе. Как ги пусна отзади, е супер нагъл. Тая ще я загубя 100%. Просто виждам, че тая губя. Виждам, че тази я губя. Не знам защо усещам, че тая ще я загубя. Имам такова предчувствие. Но може пак да се случи необратимото и да я спечеля, представете ли си? Добре, брат. Разбрах ли, че си шеф? Гледай на колко стана, 400. Ей, ще я загубя. Тоест, как се сменя агрото постоянно, бе, човек? Той не мога да разбера. Как се сменя агрото постоянно, това не мога да разбера. Това ще го спрочушим, то е ясно. Няма как, това се заминава. Да видим дали от тази страна мога да направя хубава атака с боулера. Шумо. О, тук добре ще го спрем този беля. Атака! Една минута имаме. Няма да е достатъчна една минута. Бей го тъс! Наляво, наляво, наляво! Poison! Ей, те е фаербол, бе, човек! Няма травни! Не, не, няма да ме напълниш. Предпочитам равен, отколкото загубя. Предпочитам равен, отколкото загубя. Честно ви кажа. Няма да бъде тая 16 секунди. Предпочитам равен. Най-вероятно ще е равен. Не виждам как би могло да ме победи този. Добре, това е всичко за този епизод. Надявам се ви е харесал.
Интересен беше дека, очаквам вашите декове с Lumberjack за следващия... За следващите ваши декове. Аз бях Диоди. Чао, чао. И нови срещи. Не успях да се отворя съндъка за днеска, но... Не е край на света. Бай!